Здравейте хора, в днешното видео ще играем Fortnite Reload. Приятно гледам, абонирайте се за канала Скамбанката. Къде падаме? Не, там ще паднем. Не, там. Аз ще падна точно... Не, точно тук ще падна аз. Ела. Ей. Къде да им скачам? Дет. Дай другия модел моя. Ей, там още се бият. Материала да взема. Една там се респаунват даже. Начавам да вземам пратката. Ей, тук има един. Жълтия е за мен. Ага. Не мога го оцеля. Той беше там. Добре, аз стелвам към следващите. Дет. Дет. Давай на към. Така. Браво. Ай, няма ти го стрелям. Изи. Убивам другия. Не, аз го сехна. Някой пада в небето. Аха, ясно. Мое. Той не знам дали. Има много голям откат. Дай сега да ходим към другото място, дето се стреля и той. Откъде къде ма стрелят? Видях вече. Просто се оставих. Добре, не знам колко. Има един човек. Дай материал. Тук направи един външен бокс. Добре, риск. Те са слаби иначе. Там се стрелят, ама... Някакво да направи, защото аз нямам хубави оръжия, аз имам сиви. Те ще ме изкъртат, ако ги ръща. Има един в зона... Който вече не е в зона... 18... Умри, бе!
Убий го. Не ме оцелвай. Да, бе, разбира се, че се. Вай. Не знам този как го убих. Като той беше с щит. Ясно къде е. Чай, тук и тъй ще направя бокс. Тай. Има още един на мене. Мога ти помогна, брат. Това се хилна. Добре, почнах да се ребултвам, така че ще се ребултна, а ти само стой жив. Освен да кемпат тези. Убивай го. Довърши го. Кот си искаш, взимай. Умри. Добре, бе. Хилам се. Мале, на 10 съм. 2-1 сме. На 10 съм. Браво, бе. GG. Надявам се да ви е харесало това видео. Чао и до следващия път.